В това видео ще ви покажа по какъв начин ние може да се хармонизираме по дадена тема. Там, където се пресичат линиите, там трябва да окръглим, показвам. Ето тук се пресичат двете линии и правим една усмивка надясно. Насякъде, където имаме острота, трябва да окръглим. Показвам. Това е единия вариант за окръгляне. Другия вариант за окръгляне е всяка затворена площ. Ето, ако взема тази площ, тук имаме остро, остро и пак остро. И втория вариант е в който ние повторим тази линия отгоре. И се опитваме острите ъгълчета да ги окръглим. Ще повторям още два пъти. Ето, вижте. Закръглям пространството и тази площ е окръглена в момента. И така, навсякъде, където имаме острота и остри ъгълчета, ние окръгляме. Защо го правим това? Това го правим, защото там, където се пресичат линиите в нейрографиката, не обичаме острота. Това ще рече, че всеки ъгъл или това изострено е дадена конфликтна ситуация и затова ние трябва да хармонизираме по темата нас самите, или т.е. нашите мисли и чувства. Следващата грешка, която по принцип се прави в нейрографиката е там, където се пресичат линиите, да се направи едно кръгче. В случая това е неправилно, защото от 4 ъгъла ние в момента получихме 8 на всяка линия по още 2. За да се хармонизираме, ето, правим една усмивка наляво, надолу, надясно и надолу. И ето това пространство го изпълваме с черния маркер. Вие ще прецените кой от всички тези варианти на вас резонира най-добре и ви пожелавам успех в това упражнение и ще се радвам да споделите как се справите.